няма да ви очудя, ако кажа, че не най-големите, а най-бързите успяват да се адаптират в съвременната среда. И в този смисъл програми като менторската програма, които предоставят възможност за концентрирано споделяне на бизнес опит, наистина са нещо безценно. Смятам, че те са в състояние да ускорят един бизнес растеж в пъти. Това, което ми липсваше, откакто стартирах своя бизнес преди година, е да мисля в мащаб. И менторската програма ми помогна да помисля за моя бизнес, как да го изкача на следващото ниво и как да мисля за бизнеса си на 360 градуса, от А до Я. Това е едно от най-трансформиращите решения, които съм взела за тази година. Първо ще кажа, че никога до сега в живота си не съм прекарала толкова много време, слушайки хората какво ти говорят. За мен менторската програма беше изключително ценна, защото в един от най-трудните периоди в живота ми, след затварянето на бизнеса с месо, магазина за месо, който имах, всъщност ми помогна да разбера, че в бизнеса най-важното е да не се отказваш. В менторската програма ме мотивираха всички тези невероятни дами, с които ние имаме огромния шанс да работим. И съм много щастлива, че ме избраха да бъда част от нея. Чувствам се избрана и съм много благодарна за срещата си с тях, защото те са изключително вдъхновяващи. Всяка една от тях е ценен диамант със своите умения, със своите знания, с съветите, с начина, по който ни окуражава. Искрено съм щастлива, че попаднах в тази програма. Смятах, че имам прекрасен бизнес и че мога да направя така, че да се чувствам прекрасно с него, но всъщност, идвайки на тази менторска програма, аз разбрах, че това да си бизнес дама означава огромна отговорност, готовност за решения и готовност за промяна, така че аз взех максимума от тази програма и съм на нов път с нови решения, които смятам да реализирам съвсем скоро. Доста отдавна следях изявленията на част от менторите, следях ги в социалните мрежи и виждах какво правят. И някак си много ми се искаше да вляза в тази дамска бизнес общност, защото усещах едно такова вдъхновение от тяхна страна. Тогава бях в един много тежък период и те индиректно ме мотивираха. И когато научих за менторската програма, че записват, мислех точно 3 дни и се записах. Няма по-голяма сила от жени, обединени от една обща цел да се чувстват добре, да правят добри пари и всичко това да води само до благини на всички останали около тях. По време на менторската програма аз научих много неща за себе си и за това какво мога да направя по-добре следващия път, когато опитам пак. Оказва се, че ти да бъдеш предприемач са необходими не само качествата, които аз съм сигурна, че притежавам, но трябва да имаш и много знания и трябва да имаш подкрепата. И всъщност обединяването на различен тип специалисти, конкретно в моята област, всъщност биха направили мен много по-успешна като бизнес дама и предприемач, защото обединените сили винаги дават по-добър резултат. Менторската програма много ми помогна да изградя цялостен образ за това как една жена предприемач трябва да изглежда. Отвори ми очите за някои цели области, в които аз не бях компетентна и сега вече знам къде да търся и как да търся информация по тази тема. Сякаш станах и по-мъдра.
получих такъв ритник, както казва Гена, такъв заряд, такава сила за бизнес, че започнах дори да мотивирам други дами около мен, мои приятелки. Най-ценното, това, което на практика се случи в менторската програма, е, че тя наистина стимулира към действие и дава увереност в това, че резултатите няма да закъснеят. Аз започнах да мисля като предприемач. Аз мога да кажа, че имам мисленето и умът и мозъкът на един предприемач. Тоест започнах да мисля мащабно и да гледам на бизнеса и от финансова гледна точка, и от юридическа гледна точка, и от гледна точка на това какво аз правя като бизнес, коя е моята таргет група, какъв е моя бранд, как присъствам в социалните мрежи, как да се представям пред инвеститори, как да си калкулирам какво ми е необходимо. Тоест започнах да мисля от множество гледни точки за моя бизнес, в зависимост от това към кого го насочвам в дадения момент. Участвайте, дами. Това ще бъде вашия старт в живота. Да бъда част от дамската бизнес общност на менторите, първо за мен беше огромна подкрепа в тези месеци. Едно усещане за това, че има много други хора като теб, които са били и в много по-трудни ситуации, с много по-големи рискове и са се умяли да успеят. Благодарение на менторската програма наистина бихте могли да получите това, което в конкретния момент ви е необходимо. Това биха могли да са знания, би могъл да бъде стимул за развитие, би могло да бъде това да генерирате нова идея за вас напред във време. Така че не се колебайте, направете го.